Остави Бог това информативен тип. Сега се обръщам към вас. Искам да ви кажа също на YouTube канал. Кажете какво да качвам и аз ще го качвам. Семията ако ще. Дори да е много тъпо. Ще го качвам, но искам да ви е интересно на вас. Пишете ми, нали не знаете профила, Георги 250 в блог. Може да създам профил и в YouTube. Със сигурност ще създам. И искам да ви кажа, че сега е жеста. Ще кажам клипове искате, само пишете. И оценявайте моите клипове на Фирфир, Майнкрафт и информативните ми. След това с мен Vbox и YouTube. Чао!